И здравейте хора, аз съм Фростър Фатала и днес ще направя ревю на един супер як сервер, казва се Twisted PvP. Да, в момента снимам с Магетов. Да, същия. И ще ви покажем варповете. War Battleground. Ще има IP в описанието, той каза. Ето го. Награди, Enchant Sword, Enchant брони, Item. Чакайте. Що? Добре, да ще така, Top Winners, награди, правила. Имате право само на 2 голдейбълки на човек. Добре. Този джъмп не го минавай, защото ще умреш с айтемите, той се пише. Много труден джъмп. И ще се самоубит на него. Сега, втория варп е Warp Enchant. Аз. Отиваме сега на Warp Enchant. Ето го Warp Enchant. Доста мъничък, но пък е Warp Enchant. И ще снимам и с Магетов, с един Аза, който мисля, че е в сервера. Не е в сервера. Аза! Тъпа, Аза. Не е в сервера. О, чакай. Човек, снимам! Снимам. И върнахме се и сме с Аза, Дуда, Стив Магетов. И ще си довършим ревюто. Аре. Сега на Warp Jump. То ти е в Home. Аз ще такова клипа. Ето го, затворен е джъмпа. Много тъпо. И следващия Warp е... Окей, Warp Ranks. Браво. И ето ги ранковете. Scout. Командите са тъп. Here, Back, Set Home 2. Плюс командите на Member. Ветеран е Invis, Feed, Kid Ветеран. Set Home 5. Set Home. Плюс командите на Scout. Офицер, командите са Near, Chest, Fix, Ender Chest, Set Home 8, Kit офицер плюс командите на ветеран. И най-високия год, да, е Fix All, Heal, Kit God, цветен чат, Set Home 10 и можете да взимате спаунери. И това е, ще има IP в описанието. Макар че го казах, но пак ще го кажа. Warp Repair. Добре. Ето го. Warp Repair. Ето ми го Ender Chest-а. Този лук ми е за enchant, не за друго. И да, сега следващия Warp е Warp Shop. Якия Warp. Не якия Warp. Ето го. Дани, то едно. Колко брони имам? Имам 1375. Тук може да се селва, доста ми лагва. Не знам защо прави се. Така, следващия, последния Warp, още два. Warp Sprint, който е затворен, но иначе много як Warp. Warp Sprint. Добре, дошли на Warp Sprint. Ето Warp Sprint. Хубавичък.
И последния LARP е LARP Trade. Ето го. Ето LARP-а, тук се трейдва. И да. Тъпо, няма да направя тъпа. Абонирайте се, ще има линк в описанието на канала на Аза и на един DaBossBG, един мой приятел, Теди се казва. И както и да е, чао! Дано да ви е харесал клипа.